И може би е дошъл момента, когато трябва да се обърнем към високата геополитика и да отбележим, че освен евроатлантизма има и други възможности в ЕС. ЕС е колкото евроатлантически, толкова и евроконтинентален. Евроатлантизмът и евроконтинентализмът са ин и ян в голямата политика. Няма как Европа да бъде само евроатлантическа. Тя в много важни отношения е и евроконтинентална. Това е много стара диалектика, още от времената на китайските империи. Това са думи на доцент Валентин Вацев, публикувани в сайта SafeNews.bg. Ще ви представя част от неговите изказвания, които са публикувани в съответната статия. Линк за цялата статия, за тези, които се интересуват повече, ще оставя в описанието и коментарите под това видео. Какво прави впечатление по отношение на този първи цитат? На мен лично ми се наби на очи следното: ЕС е колкото евроатлантически, толкова и евроконтинентален. В интерес на истината, Европейския съюз е евроатлантически, бих казал, само и единствено заради Съединените щати. Ако премахнем САЩ от така наречения евроатлантизъм, не мисля, че Европейския съюз ще има такава генерална насоченост. И в интерес на истината смятам, че това определение евроатлантически до голяма степен ще отпадне от картинката, от геополитическата картинка, касаеща Европа. Относно това, че е евроконтинентален, това вече е нещо друго, тъй като знаете, Европа е част от Евразия и тя няма как да не бъде евроконтинентална. Тя, Европа, е такава по същество. Именно тази връзка с Русия, чисто на ресурсно ниво, задължава по някакъв начин Европа да бъде евроконтинентална. Сега, когато тези отношения са нарушени, естествено Европа става повече евроатлантическа, но не добиваме усещането, че това е в нейн плюс. Другото, което ми направи впечатление, няма как Европа да бъде само евроатлантическа. Именно това е, засяга и цитата по-горе. Абсолютно това е невъзможно. Отново ще повторя, че Европа е част от Евразия и това е абсолютно невъзможно Европа да е само евроатлантическа. Колкото повече се опитва да бъде евроатлантическа Европа, толкова по-големи проблеми и дефицити ще изпитва. Единственият, който има особено голям интерес Европа да е евроатлантическа, разбира се, това са Съединените щати, защото ако Европа не е евроатлантическа, това означава Съединените щати да бъдат изолирани. Защото ако Евразия, т.е. ако Европа стане абсолютно евроконтинентална, това означава тя да бъде обвързана с Азия, напълно, което ще изключи нуждата от Съединените щати като някакъв фактор и това ще постави Съединените щати в изолация. Разбира се, има и теории, че Великобритания също има такава полза от това нещо, тъй като все пак знаете, че самата Великобритания не е част от континентална Европа. Друго интересно нещо, което доцент Валентин Вацев казва е: появиха се нови безспорни факти, които няма как да бъдат тълкувани превратно. Тоест, ЕС намира в себе си нова форма за развитие. Светът става по-интересен, макар че мен специално не ме радва, защото значи по-тревожен, по-неспокоен, по-напрегнат, повече зареден с неприятни шансове. Така че не съм сигурен, че е добре светът да става по-интересен, но то е така, наистина. Тук има отново две неща, които са ми направили впечатление. ЕС намира в себе си нова форма за развитие. Тук считам, че по мое мнение става въпрос за регионализма и в предното видео говорих именно за възраждането на една нова модерна Австро-Унгария. Именно защото това се случва, именно защото се търси нова форма за развитие. Именно този стремеж за крайен евроатлантизъм, знаете, всяко действие има противодействие и регионализма в Европа е именно това. Това е една ответна мярка за крайен евроатлантизъм, защото евроатлантизма много държави разбират, че не е в техен плюс. Именно за това ще се търси регионализация на Европа на различни региони. Сами разбирате, че чисто географски те вече са така или иначе са обособени. И не е толкова трудно да си представим как би се разделила една Европа. Сами разбирате, че Скандинавието чисто географски е обособено, но имайте предвид скандинавските държави от години имат развити договори помежду си и работят по тях, чисто икономически. Така че това е само един от примерите, които биха могли да се случат, да се регионализира и да се еманципира по някакъв начин. Скандинавието, Централна Европа, с по примера на Австро-Унгария или някакъв друг проект, не е задължително да е Австро-Унгария, но самата Централна Европа
покрай един Орбан, или да кажем с негово основно участие, с един, да кажем, икономически ресурс от страна на Австрия. Има неща, които биха могли да оформят Европа по един коренно различен начин. Другото нещо е, че не съм сигурен, че е добре света да става по-интересен. Това е, бих казал, че едно перефразиране на Конфуций, който казва: проклятие е да се живее в интересни времена. Но знаете все пак за човешкото любопитство, че човек винаги обича да се рои в интересното. И в крайна сметка, за това и дискутираме тези теми. Разбира се, света в момента е много непредсказуем. Сами разбирате, че няма нищо общо с това, което беше преди 5 години. Само преди 5 години. Но това показва колко бързо се развиват политическите и геополитическите процеси в света. Доцент Валентин Вацев коментира и някои неща относно войната в Украина. Ето и по-конкретно какво казва той. Руснаците още миналата година осъзнаха, че загубата на тази война на бойното поле в Украина заплашва се с екзистенциални изводи. Русия ще започне да се разпада, ако претърпи военно поражение. Тази година стана същото в САЩ. Започнаха да осъзнават, че тази война не е поредната военна проблема, която САЩ решават по традиция. Америка непрекъснато решава военни проблеми на различни места в света. Тази година, през лятото, водещи американски аналитични издания и разни политически пулове стигнаха до екзистенциална яснота. Тук той казва, Русия ще започне да се разпада, ако претърпи военно поражение. Това е нещо, което мисля, че много хора осъзнават. И тук вече можем да гадаем как би се разпаднала Русия, на колко части, но в крайна сметка не съм сигурен дали това е чак толкова важно. По-големия шок, който би се получил, е самото разпадане на Русия, не на какви части ще бъде разделена и управлявана и по какъв начин би била управлявана. Но това е със сигурност нещо, което стои на дневен ред, затова Русия не би си позволила да загуби тази война в никакъв случай. А и крайна сметка, при положение, че една от, да не казвам най-силната, но една от двете страни, които притежават страхотен ядрен арсенал, честно казвам, ако се стигне до там да губят войната, е възможно да стане свидетели на най-лошото. Той също така казва, че това разбиране е настъпило и в Съединените щати и че тази война не е поредната военна проблема. За Съединените щати тази война не засяга конкретно това дали Съединените щати ще ги има или не, разбира се. Засяга ги по един друг начин, в който ще коментирам в следващия цитат. Там доцент Валентин Вацев го отбелязва перфектно. Но в интерес на истината, щатите също не могат да си позволят кой знае колко да действат отстъпчиво по отношение на тази война. А това, че тя не е поредната война, която да разрешат, това е повече от ясно. Просто Съединените щати до момента не се бяха забърквали с страна, която притежава ядрен арсенал, който би могъл да ги порази. Разбира се, знаем за кубинската криза, но тогава не е имало горещ конфликт, който да предизвика по-нататъчни действия. Сега нямаше никакъв студен конфликт преди да се стигне до тази война. Имаше, разбира се, напрежението от 2014 до 2022, но не бяха окачествени или охарактеризирани като статут на студена война. Сега имаме този горещ конфликт, който има потенциал да се превърне в нещо много, много по-лошо. Доцент Валентин Вацев излага и другата гледна точка, а именно: победи ли Русия в тази война, не просто Запада ще претърпи дълбоки промени, но НАТО ще трябва да се разпадне. Тоест същата яснота, която Русия постигна миналата година по свой начин, сега вече е дошла и в Запада. Наистина, въпросът е екзистенциален по най-неприятен начин. Или губиш войната и тогава губиш почвата под краката си, или печелиш войната и можеш да налагаш на света свой нов модел на развитие. В Русия са наясно, сега и в САЩ стигат до това разбиране. Така че на тази топ среща на ръководството на НАТО ще трябва да се осъзнае суровата реалност: или НАТО побеждава в тази война и налага волята си, или НАТО изчезва. Тук съм отбелязал съвсем малко от текста, тъй като той е бих казал в един тон, а именно: победи ли Русия в тази война, НАТО ще трябва да се разпадне. Това е иронията тук в случая, че страна, която не е членка на НАТО, именно Украина, именно заради нея може да се разпадне НАТО. Именно защото страните от НАТО се ангажираха
с това да подкрепят Украйна. Разбира се, по давлението на Съединените щати и всичките обединени, включвайки, разбира се, страните от Европейския съюз по икономическо направление, макар че и самия Европейски съюз се милитаризира по една или друга форма, всички те заедно не могат да се противопоставят напълно на една Русия, разбира се, пак ще кажа тук, както и в предни видеа, която има сериозен гръб в лицето на Китай и БРИКС като цяло. Но при положение, че натиска е толкова сериозен към Русия от страна на Европа, казвам икономическия натиск, визирам най-вече, и това, че сериозно се подкрепя Украйна икономически и военно, и това не дава резултата, а още повече, че ако пък Украйна загуби, т.е. всички тези средства, които са били влагани в Украйна, просто ще отидат за, да си го кажем направо, за едното нищо, това ще внесе раздор в НАТО като организация. Да не говорим, че ще постави хегемонството на Съединените щати на карта. Та именно за това е толкова важна тази война и за едните и за другите. Продължаваме да наблюдаваме процесите и да видим какво ни очаква.